Защото в София се срещат много различни култури. София винаги е била център на Балканите. Всичките пътища, които минават от Балканите, минават през София и това е нещо, което трябва да го разбере цяла Европа и да го види цяла Европа. Хората, които живеят тук, културата, която я имат, харесва менталитета и също така ми харесва най-вече времето и в планината Витоша, на която можеш да ходиш да караш сноуборд всяка зима. Трябваше да се замина още преди 2 години, обаче останах точно по тази причина, защото просто хората, града и всички, които ми станаха много добри приятели, ме задържаха тук. И останах просто тук и сега в момента въобще не съжалявам.